Здравейте, казвам се Капка, пристигам от България. Искам да кажа изключителните си впечатления от клиниката. Изключителни професионалисти. Пристигнах тук, всички ми обърнаха невероятно внимание, всички бяха невероятни. Не ме оставиха за 2 минути без надзор. Искам да изкажа безкрайните си благодарности. Искам да изкажа изключителните си благодарности към доктор Бейхан, изключителен професионалист, от моята асистентка, която ме посреща още на автогарата Гюбюе, която беше неотлъчно до мен и за всяко едно нещо, от което имах нужда, тя беше насреща. Просто изключително отзивчив персонал, много усмихнати, много дружелюбни. Благодаря от сърце.